Здравейте, аз съм архитект Николова и съм управител на компаниите Конструктив. В нашия канал ще говорим за архитектура, защото за нас е изключително важно нашите клиенти да бъдат запознати повече за архитектурата и продуктът, който правим. Т.е. дадени проектни решения, как влияят на техният начин на живот. В по-предишно видео разговаряхме за смисъла на архитектурата и сега в следващите видеа, това и следващите видеа, ще можем да илюстрираме в конкретика как същността на архитектурата се имплементира в един реален проект. Днес ще говорим за комплекс Изгрев. Комплекс Изгрев се намира в квартал Левски. Преди да започна да говоря за проекта, ще обърна внимание на клиентите за огромният потенциал на този квартал в София, който доскоро беше така известно подценяван от жителите и не беше в така търсените имоти в град София. Със строителството на метрото, естествено, което се очаква да стартира, да се финализира 2026, цените и на жилищата, и на земята се увеличи, мога да кажа, в 2 пъти и повече до днешна дата. Днес сме на терена на бъдещият комплекс Изгрев, който ще започне строителство 2026 година. Исках да ви разкажа от място за този комплекс и кое е най-важното за него. Бъдещата метроспирка, която ще бъде пусната в експлоатация 2026 година, е на 5 минути разстояние от тук, което е 5 минути пешеходно разстояние, което е изключително предимство. В тази територия, на територията на 2 квартала, ще бъде изграден комплекс Изгрев, който има няколко основни предимства. Едното предимство е категорично разграничаване на пешеходните от автомобилните пътища. Цялата територия на комплексът е пешеходна. Който е запознат с нашата работа, знае колко важен акцент е за нас това. Квартал Левски е с изключително голям потенциал и това го доказват цените както на земята, така и на недвижимите имоти. Когато започнахме да работим в този квартал, до сега, в рамките на година и половина-2, цените на земята се увеличиха 3 пъти, а цените на имотите се увеличиха с около 80%. Бъдещата метроспирка е изключително важен фактор и много от строителните инвеститори разбират този потенциал на комплекса. Потенциалът на квартал Левски е много голям, защото крайните квартали на София, те се ползват т.е. периферните квартали на София се ползват с едно голямо предимство, техният по-чист въздух, защото те се проветряват по-лесно от центъра, който е вече доста застроен и това застрояване пречи на естествените въздушни процеси. Наред с това, квартал Левски, локацията му е изключително добра, защото по Владимир Вазов и по Ботевградско шосе се стига буквално за 5 минути до центъра на София, но разликата в натовареността на трафика е огромна. Тоест квартал Левски е един спокоен квартал и може би така и ще остане, защото застрояването в него не се предвижда да бъде в такъв мащаб, както предишни години наблюдаваме в други квартали на София. Така че квартал Левски е един квартал с голям потенциал. Имотите вече за строителство свършват и реално това ще повлияе и на цените на недвижимите имоти в бъдеще. Точно тук ще се намира и бъдещата връзка с източната тангента на София, която предполагаме, че 2026 година ще започне нейното завършване. Тази връзка е изключително важна, защото тя ще осигури бърз достъп на живущите в квартал Левски с цялата територия на София. И точно тази връзка е тангираща за нашият комплекс, което от своя страна ще направи изключително атрактивен обществения център или магазините и търговските зони, които ще се намират там. Нашият комплекс Изгрев се намира на това място. Така ще го очертая в малко по-голям мащаб, то естествено е по-малко, но за да може да обхване една част от картата. Какво е характерно за него? Държа да отбележа метрото. В момента не мога да кажа на колко метра, но за около 5 минути се стига от бъдещият комплекс до метрото. 5 минути пешеходно разстояние, което е изключително важно, защото метрото е един от най-добрите градски транспорти на София и човек може да стигне с него до голяма част от
територията на София. Тоест там, като се появява метро и цените се увеличават, всички хора, които живеят в София, знаят това. Друго важно нещо за комплекс Изгрев е бъдещата източна тангента. Тъй като и в комплекс Изгрев, както и във всички наши обекти, общественото обслужване фигурира. Т.е. ние правим симбиоза между обществено обслужване и жилищни единици, за да може хората, които обитават в комплекса, да имат всичко необходимо на една ръка разстояние. Точно пред комплекса минава бъдещата връзка на квартал Левски с източната тангента, което означава, че тук ще бъде една натоварена артерия и именно до нея ние разполагаме общественото обслужване, което е огромна предпоставка то да бъде изключително атрактивно за търговците. Самата структура на общественото пространство до тази връзка изолира жилищната част, така че да не се усеща този трафик. Това е изключително важно. И тук е момента да кажа, че както и другите ни комплекси, имаме жилищна част и обществена част. Обществената и жилищната част, естествено, са свързани или изолирани с една паркова среда. Всички наши комплекси имат съответно контрол на достъп, разделен е за обществената част, за жилищната част, така че семействата, които живеят в този комплекс, да се чувстват сигурни и спокойни, че те си имат една своя среда на общността, която е за тях и те могат да се чувстват спокойни за своите деца или да излезнат на вътрешните дворни пространства за почивка или за социални контакти. Още нещо, което е много важно за нашите комплекси, е категоричното отделяне на автомобилният и пешеходният трафик. Тоест ние нямаме паркоместа в затворената структура. Всички автомобили са под земята и теренът е освободен за пешеходната зона, за рекреация, за лични, индивидуални дворни пространства към някои апартаменти. Така осигуряваме изключително спокойствие за живеене, което е наша основна цел. Тоест ние да създадем среда, която да бъде подходяща и адаптирана към съвременният начин на живот. Тук мога да спомена и за основен наш принцип, който ние се опитваме във всички и го реализираме във всички наши комплекси, да създадем симбиоза между природата и хората. Тоест ние хората, живеейки близо до природата, се чувстваме по-здрави, по-щастливи, емоционално по-добре и това е доказано с редица изследвания. Всъщност виждаме генералният план или така наречената ситуация на комплекси Изгрев. Нали, тя е все още в идеен проект, тя ще придобие много по-детайлиран вид. Това всъщност е общественото обслужване. А това е връзката с бъдещата източна тангента. Виждате как общественото обслужване изолира жилищната среда от тази улица, която се очаква да бъде натоварена. Жилищната структура е в тази зона, а това, което виждате като озеленен терен, това е всъщност затвореният комплекс с изключително озеленени площи, които ще бъдат предназначени само за почивка, рекреация и категорично разделяне на автомобилният подход от пешеходния. Т.е. всички автомобили са под земята. Нещо, което искам да отбележа за всички наши комплекси е, че когато решим да инвестираме в даден терен, за нас е много важно така нареченият кинт да е нисък. Тоест ние търсим терени, които имат нисък коефициент на интензивност на застрояването. Какво означава това? Кинт е едно число, което е заложено в общия устройствен план на София и на всеки град, който има общ устройствен план. То определя максималното РЗП на терена. Т.е. числото умножено по площта на имота определя максимално колко РЗП може да се реализира на терена. Когато това число е по-ниско, съответно и разгънатата застроена площ, която може да се реализира на този терен, е по-малка. За нас е приоритет и основен принцип застрояването да бъде балансирано спрямо околното пространство и да имаме много повече озеленяване, за да можем да реализираме една подходяща среда за съвременният начин на живот. Подходяща и здравословна. По-нататък в нашите видеа ще говорим как парковата среда, колко голямо влияние има върху здравето, емоционално и физическо и психическо на хората и колко е важно такава среда да бъде изграждана и поддържана
в градовете и селищата ни. Общо взето, това е началото на този прекрасен проект, тъй като информацията е изключително много. Ние в последващи видеа ще разговаряме за всяко едно проектно решение, ще засегнем и въпроса за строителните материали, въпреки че за строителните материали има изключително много информация, но ние ще обясним, как да кажа, синтезирано, т.е. ще разкажем на нашите зрители и клиенти кое е най-важното в една сграда, на кое трябва да обърнат внимание. Това е общо взето началото на този прекрасен проект комплекс Изгрев. В следващите видеа ние ще разгледаме в конкретика всяко едно проектно решение. Благодаря ви, до следващия път.